Чао, бенвенуто, здравейте и добре дошли отново в канала ми. Ден 30 от 60 Days of Hustle Challenge. Както ви споменах в миналото видео, ще пренесеме хъсълът на една по-различна локация и следващите няколко влога ще бъдат от нея. Нека се насочим към нея. Сутринта набързо изпих едно бананово смути, понеже времето ме притисна доста бързо. Изпих го на екс. А това е закуската ми днес, този телешки сандвич, който ми се наложи да го ям по път. Казахме и се насочваме към такситата. Времето е уникално тук. Намираме се вече в Рим. Температурата тук в момента е 13 градуса. И се ориентираме към хотела. Настанихме се в хотела. А сега отиваме и на една вечерна разходка из улиците на Рим. Какво кажеш, Андрей? Значи съм хайпът някакво. Чувствам се, съм си победа. Сериозно си вкъщи, нали? Да. Някакво много. Много е готино. Да. Ето тук само дет не го прилича много вкъщи. Там бяхме една сграда е там. Много. Казва, че Не. Това не е такова. А тук правят паста и се вижда директно от улицата. Правят ти паста и пица пред очите. Sera, signora, quanto? Sera. Кой е този фонтан, Андрей? Ди Треви. И какво се прави на него? Мятат с стотинки. Нудели. И към тях сос. Да си го разтвориш. Разтворя си нуделите в сос. А това са директно готови. Взимаш и сипваш вътре вода и хапваш. Брат ми каза, че ще били много хубави, не били вредни. A few moments later. Здравейте, включвам се в 12 без 20.
тукашно време. В Италия времето е 1 час назад спрямо България. Взел съм местото на рецепциониста. Той отиде да спи. Аз дойдох и обработвам видеото. Днес съм минал около 20 км в ходене. Не съм правил течение, но разходката ми се отреди доста добре. Представете си, че най-хубавата част от филма е финалната сцена, но вие сте си тръгнали преди тя да се е изиграла. Това се случва, когато се откажете от целта си твърде рано. Животът ви се разгръща като епична история, а кулминацията е точно задъгала. Не пропускайте собствената си победна сцена. Останете до края, защото това, което предстои, е по-невероятно от всичко, което сте виждали досега. Гледайте до края. Очаква ви най-триумфалният момент. Докато обработвах видеото, не припомпах лицеви опори. Няма как, не мога да се откажа. Колкото да ми изморя днес, колкото и километри съм извървял, трябва да си поддържам тялото във форма. Това, което ми остана да направя, е да си взема студения душ, след което да почита. Пак повтарям, доста изморя се чувствам, предполагам и ми личи, но това е само външно, отвътре съм уникално. Точно преди 2 часа и започнах моя фастинг. Днес нямах много подходящо време да се храна толкова редовно. Ядах сандвичи, ядах някакви нудели, които ви показах, където си ги намерих в магазина. Но утре не смятам да бъде така. Смятам да отида някаква хубава паста или пица италианска, не масна. Ще го видим, живот и здраве в следващото видео. Ще ви покажа. Сега ще се насоча и към стаята, за да си взема и ледения душ. Ще се включа директно там. Включвам се директно в банята. Настроям си водата. Изпитвам вече доста голяма жажда за сън. Взимам студения душ и лягам. Настроя водата. Влизам.